Синджента България организира в Пловдив среща с представители на агроаптеки от страната с най-голям принос в продажбата на семена и препарати за растителна защита, зеленчукопроизводството, овощарството и лозарството. Кои са иновациите в портфолиото на Синджента за 2017 година? Лидерските позиции на Синджента в този сегмент се доказаха по безспорен начин през 2016 година, а новите попълнения в продуктовата листа на компанията са заявка за нови, още по-високи постижения. Днес на 15 декември 2016 година фирма Синджента има удоволствието да организира поредната годишна среща с топ агроаптеките в България, с агроаптеките с най-голям принос в продажбата на зеленчукови семена и също така на растително защитни препарати в зеленчукови, овощни и лозя. Среща се проведе в град Пловдив в присъствието на повече от 90 агроаптеки, които наистина проявиха доста голям интерес към продуктите на Синджента и особено към новите продукти, които ще бъдат пуснати на пазара през 2017 година. Един от тези продукти, това е фунгицидът Карел Стар, който Синджента прецени, че може да пусне през 2017 година, тъй като наистина е назрял проблема при производителите на домати и на картофи, специално срещу двете основни болести, картофената мана и алтернарията. Последните няколко години алтернарията създава все повече проблеми на българските производители, поради факта, че този патоген се развива много бързо при сухи и топли условия, което съответно успява да предизвика подценяване от страна на производителите, тъй като сме свикнали в производствената практика да третираме и да прилагаме продукти тогава, когато има превалявания, но за жалост този патоген се развива точно в противоположни условия. Работа от дълго време с продуктите на Синджента. Портфолиото, което фирмата притежава, е може би най-голямото портфолио, което съществува на нашия пазар. Обхваща почти всички земеделски култури по отношение на хербициди, фунгициди и инсектициди. Притежавате доста много качествени торове, лесни торове, които ние също от дълго време използваме. Семената на фирма Синджента също продаваме, зеленчуковите семена говоря. По отношение на препаратите бих казал, че цялата гама покрива на 100% болестите, неприятелите и плевелите при земеделските култури. Нашия регион се слави с много видове култури и ние използваме почти цялата гама на препаратите на Синджента. Там, където има проблеми, винаги ги покриваме с тях. Продуктите на тази фирма бих казал, че са еталон на българското земеделие. С препаратите на фирма Синджента работим от много години. Освен това, сме основен дистрибутор на зеленчуковите семена на Синджента. Благодаря на колегите за осъществената техническа среща, която за мен и за моите колеги от фирмата ни беше много полезна. Продуктите и семената на фирма Синджента са много популярни и много нашите клиенти и търговци от агромагазините и производители работят с тях и ги харесват. Основните инсектициди на Синджента, Фърми, Волиам, Тарго, бяха взели една голяма част от презентацията. Бяха допълнени и фунгицидите Ортива и Цидеритоп, които са едни уникални фунгициди по своето действие и особено Цидеритоп, който е за първа година 2016 пуснат на българския пазар. Наистина обратната информация и от производители, и от търговци беше за наистина един уникален продукт и уникално действие. В днешната среща бяха представени основните фунгициди в лозя, които са най-използваните в програмата на производителите на грозди в България, именно Редомил Голд АМЦ, Редомил Голд Р, който от миналата година също така е на българския пазар, също така и Тергадо и Динали, които много добре допълват цялостното портфолио в лозя. От 15 години ползваме продуктите на Синджента. Последните години се наложиха голяма част препаратите, които са най-новите продукти, Амплиго, Волиам Тарго, семената, тези, които ползват най-често нашите клиенти, и това са Пироет, Конвента и доматите Панекра. Последните години, преди да почне новия сезон, купуват доста голяма част от семената.
По този начин продаваме доста семена и в есения сезон, когато клиентите са видяли резултатите от добрите семена на Синджента. Същото е с препаратите. Тази година очакваме доста по-голям брой клиенти да завършат успешно сезон с препаратите на Синджента. Работим коректно с фирма Синджента. Препаратите ни се доставят в срок, в перфектни опаковки, с перфектно качество. Затова и клиентите са доволни и залагат на Синджента. Района ми е лозарски зеленчукопроизводствен и работя от 1997 година с фирма Синджента. Фаворит за мен препарати на Синджента са Quadris, Ridomil Gold и Score. По принцип за напред имам желание да продавам и новите им препарати. Срещи от този тип са винаги важни за нас. Успяхме да изградиме много добри отношения с колегите от Синджента. Помощта им е винаги супер адекватна и професионална. Голяма част от техните продукти са безспорни лидери на пазара. Голяма част от техните продукти са и изключително важни с това, че те решават назрели проблеми по отношение на някои болести, по отношение на някои неприятели, което е всъщност ключа за успеха на техните продукти. Когато и да има проблем, първото нещо, към което посягаме от рафтовете с лекарствата, които предлагаме, са продуктите на Синджента.